А знаете ли, че магнезият е осмият най-разпространен елемент в земната кора и четвъртият най-често срещан елемент на Земята, след желязото, кислорода и силиция. Той съставлява 13% от масата на планетата и голяма част от мантията. Магнезият е третият най-разпространен елемент в морската вода след натрия и хлора. Най-често магнезият се добива от морската вода. А когато перете с него, с отходните води от прането, вие го връщате там, откъдето е добит – природата. Вие не връщате към нея химикали, токсини и замърсители, а само вода и магнезии. Но може ли да се пере с магнезии? Може, нека видим как. Това, което държа, е TerraWash плюс MG – японски иновативен продукт. Японците са намерили начин как да перат с магнезии, без да замърсяват природата и дори като се грижат за нея. Но как става това? Иновативното е, че те са намерили как да обработват магнезия така, че да влиза в контакт с водата. За около 10 минути при стайна температура той я прави алкална с pH до около 10,30. Започват да се отделят мехурчета водород, а водните молекули, обичайно групирани в големи формации, се разделят на по-малки групички. И колкото по-малки са те, толкова по-лесно минават през нишките на тъканите. И така магнезият пере. Лесно, просто, без препарати, без детергенти, без да се замърсява природата. Освен това, както виждате, няма пластмасови опаковки. По данни на статистиката, за една година едно домакинство изхвърля над 1 кг пластмасови отпадъци само от туби от течни перилни препарати. А когато използвате TerraWash, вашето пране е Zero Waste, т.е. не изхвърляте нищо. Само връщате магнезия там, откъдето е добит. Нещо като кръговрат. Но какви други ползи има? Магнезият е нежен към кожата и не я дразни. Има силно антибактериално действие, като са правени тестове в японски лаборатории за бързодействие и потискане растежа на Escherichia coli, златист стафилокок и легионела. Можете да ги видите на нашия сайт. Има и хипоалергенно действие. От една страна в продукта няма препарати, които да отключат алергия, а от друга голяма част от алергиите се отключват от бактерии. Поради силното антибактериално действие, под дрехите не остават бактерии, които да провокират дразнене и реакция. Затова и TerraWash се препоръчва за пране на бебешки дрежки, дори и за новородени, както и се ползва от хора с дерматологични проблеми, в това число атопичен дерматит, псориазис, екзема и други. Японският екопрах е нежен и към тъканите. Той щади дрехите, материите и цветовете. Отстранява миризми и себум. Като на сайта ще можете да видите тестове за неговата ефективност. Може би не знаете, но неприятната миризма по дрехите също се причинява от бактерии. Те живеят в кожата. Те разграждат потта и себума и така произвеждат летливите съединения, които реално миришат. С телесните течности от кожата, именно те се пренасят по дрехите, а оттам с прането и в пералнята. При използването на течни перилни препарати и омекотител, по системите и тръбите в пералнята се образува биофилм, т.е. среда за растеж на бактерии. И така с всяко пране с течни препарати вие довнасяте още бактерии и тяхната колония расте. Но ако перете с TerraWash, този биофилм се унищожава и системите в пералнята се почистват. Така можем да заключим, че с използването на TerraWash плюс MG, първо, вие се грижите за природата, като не изхвърляте препарати, пластмасови опаковки и дори обогатявате с магнезии. Второ, грижите се за себе си и за своето семейство с антибактериален и хипоалергенен прах за пране. Трето, грижите се и за хигиената в дома, дрехите и домашния текстил, като използвате щадящ продукт, нежен към материите и цветовете. Още, грижите се и за пералнята, като отстранявате натрупания биофилм и предотвратявате неговото бъдещо натрупване.
Има ли аромат TerraWash плюс MG? Не, няма аромат. При пране с него дрехите просто хаят на чисто. Но ако имате желание, можете да добавите няколко капки етерично масло. Може ли да се използва заедно с друг прах за пране или пък с препарат за почистване на петна? Да, може. Дори заедно могат да бъдат по-ефективни за изпиране на себум. Споделете, бихте ли използвали TerraWash плюс MG?